Escúchame. Luis, ¿da? Треба да говоря с теб. За теб винаги. Във вашия кабинет, в моя, в заседателната зала. Къде си, миличка? Какво? Не върви ли? Личи ли ми? Да. Кажи, какво става? Не мога да намеря модел. Говори ли с Менди Сабъл? Да. Какво каза? Нищо, не може да изпрати никого. Нямаш ли някоя приятелка? Ти. Какво аз? Мисля, че ти си най-подходяща за снимките. Говоря сериозно. Аз също говоря сериозно. Не мога да правя никакви снимки. Не можеш? Откъде знаеш, след като не си се снимала? Не, Факундо, не. Лола, не говоря глупости. Ти си красива жена. Интелигентна. Налагаш се на мъжете, караш ги да те уважават. Идеята е твоя. Кой би могъл да се справи по-добре? Факундо, аз не съм модел. Не съм... Какво не си? Ако не го направиш, ще загубим. Идеята ти ще отиде по дяволите и Гастон ще спечели. Искаш ли да спечели? Не, не. Тогава го направи. Не, Факундо, нека помислим. Няма време, Лола. Извинявай. Ало? Факундо, случи се нещо ужасно. Ирис, моля те, не ме плаши. Какво е станало? Не е в стаята си. Мисля, че е излязла. Ирис, моля те, стой там. Отивам да я потърся. Ще държим връзка. Лола, трябва да изляза. Имам проблем с Мелиса. Коя е Мелиса? Гаджето ти? Не, дъщеря ми. Дъщеря? Чакай, идвам с теб. Благодаря, че ме придружи. Моля те, с колелото нямаше да стигнеш до никъде. На колко години е детето? На 7. На 7? Не съм предполагала, че имаш дете. Не се безпокой, никой в офиса не знае. Да, да. Ние се познаваме отскоро, но... Невероятно. На 7 години не мога да повярвам. Къде ли е? Бъди спокоен, ще я намерим. Ще се появи спокойно. А майка й? Изостави ни, когато Мели беше бебе. Останахме сами. Невероятно. Виж ти. Тук е. Да. Ще сляза тук и ще се разделим. Ти ще минеш отзад, а аз ще продължа наляво. Добре. Ако я намериш, звъни ми веднага. Добре. Чакай, как изглежда? Не я познавам. Извинявай. Извинявай. Да. Това е тя. Правена е скоро, изглежда по същия начин. Благодаря ти. Ще ти звънна, ще държим връзка. Върви, хайде, върви. Ще се появи спокойно. Петър, две уиските. Благодаря за поканата, шефе. Не знам дали е за удоволствие или по работа. Удоволствие, работа. Знаеш, че обичам да работя с удоволствие. Странно е, сами тук. Успокой се, отпусни се. Шефе, как е малкото ти име? Не, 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 малкото име не. Ще си остане между нас. Не, не, не желая, много е тъпо. Как се казваш? Донато. Донато! Стига, не се подигравай, престани. Извинявай, извинявай, приятели, нали? Да говорим направо. Донато. Стига, да говорим направо. Идеята, която даде Лола... Не ми харесва, казах ти. Тази вещица... Не ми харесва. Знам, знам, знам. Нашето списание се казва Дон, не Доня. Читателите искат да виждат красиви жени. Чаровни, привлекателни, не някакви вещици. Вещици. Има много такива, нали? Не го казвай. Че има, има, но има и красиви вещици. Има. Какво ще решат инвеститорите? Какво ще каже Тео? Абсурдно е. Рискуваме престижа на издателството, в което инвестираха. Абсурдно е, наистина. Рисковано е. Не става. Няма да се продава. Намираме се в много деликатен момент. Трябва да рискуваме, да действаме.
Не работиш, Гастон, не работиш. Греши, шефе. Всичко е тук. Двамата с Лало имахме чудесна идея за главната тема в този брой. Наистина. Каква? Този брой трябва да бъде 100% Дон. Това е нов етап. И щом Лало го няма, аз съм подходящия човек. Да, да, да. Трябва да ми обещаеш нещо. Какво? Че ще изхвърлиш Лола и ще оставиш всичко в мой ръст. Не, изнудваш ме. Лола е директор на списанието, без изнудвания. Каква грозна дума, шефе. Тя е директор, но ти си собственикът. Стоиш над нея, нали? Няма да рискуваме имиджа си заради една дебютантка. Дебютантка. Дебютантка е, но се справя чудесно. Тя е жена, шефе. Дебютантка. Да забравим идеята на Лола. Имаш 24 часа да дадеш предложение. Стигат ми. На здраве, шефе. На здраве. За новия директор на списание Дон. На здраве. Здравей. Сама ли си? Къде е това дете? Къде? Аз нямам модел. Боже, мисли, Лало. Мисли. Сетих се. Браво, Лало. Ало, Грейс? Кажи, че е спешно, защото след миг съм в ефир. Да. Имам предложение, което няма да откажеш. Щом започваш така, вървим зле. Не, слушай, помниш ли, че като малка си искала да станеш модел? Да, бях на 15 и бях пияна. На къде биеш? Мечтата ти ще се сбъдне, Грейс. Ще бъдеш на корицата на новия брой. Какво? Сега ти си пиян. Никога. Как така? Всяко момиче умира да бъде на корицата на Дон. Възможно е. Обаче, мен не ме интересува. Аз съм радиоводеща. Не ми трябва реклама. Не ме интересува. Ще бъде добре за предаването ти. То си има висок рейтинг. Забрави ли? Добре, но помисли. Ще те снимаме, ще бъдеш чудесна. Помисли за Мартин. Какво общо има Мартин? Не ми говори за него, скарани сме. Именно. Знаеш ли колко ухажори ще си спечелиш? Забрави. Няма да се снимам гола в списанието ти. Не. Няма да бъдеш гола. Ще бъдеш маскирана като вещица. Забрави. Няма да се снимам за Дон. Той е мачистко списание. А и ако говорим за физически данни, по-добре да снимат теб. И ти ли? Факундо каза същото. Но не мога. Да, не ти харесва да бъдеш жена, но извади голям късмет. Добре, после ще говорим. Трябва да продължа да търся детето. Какво дете? После ще ти кажа. Чао, мисли за корицата. Мисли, чао, обичам те. Факундо и Лола не бяха единствените, които търсеха някого тази вечер. Мелиса също. Но не някого, а нещо. Искаше да събере смелост. Да не мисли, че татко и също може да си замине, както беше направила майка й. Лало не знаеше какво е да обичаш дете. Нови чувства започнаха да нахлуват в сърцето му. Заспа. Милата. Дължа ти живота на дъщеря си. Не, не съм направила нищо. Знам, но не можеш да си представиш какво е за един баща да мисли, че детето му може да пострада. Ужасно е. В такъв момент... Не знаеш какво да направиш. И ти ми помогна. Да, наистина не мога да си представя, не мога. Когато имаш дете, ще разбереш. Сигурен съм. Това няма да стане никога. Никога не казвай никога. Още не си срещнала човека. Не си срещнала подходящия човек. Затова. Мисля, че не. Аз съм... различна. Все едно... Все едно съм мъж. Обсебена съм от работата, от ангажиментите си. Така че... За сега... Какво става с диетата ти? Само малко.
за да отпръснувам, че идеята за корицата се провали. Ти какво заглавие би сложила? Възходът и падението на Лола Падиля. Невероятна си, тигрице. Тук или в офиса? Навсякъде. Справи се чудесно. Щом Лола убедеше някого, ние го разубеждавахме. Добре, добре, а сега? Не искам Лола да излезе с някоя друга идея. Не, забрави. Агире прие идеята ми. Следващия брой е наш. Дай ми още едно парченце. Става късно. Какво ще правим с корицата? Нищо. Размислих, идеята не беше добра. Историята с вещицата ми хрумна, защото исках да ги порицая и да им покажа кой командва. Ти също не я хареса, нали? Беше ужасна. Не, не. А и аз като художествен директор нямах друг избор, освен да те защитя. Така че настоявам. Трябва да направи снимките. Стига! Не, не, не. Хайде. Не, не. Да отидем да ги направим сега. Искаш ли? Сега? Да. Лесно е. Или ще се снимаш, или Гастон ще спечели. Ти решаваш. Така. Будна ли си? Мислех, че спиш. Татко, в твой офис ли сме? Да, в мой офис. Помниш ли, че ти казах, че имам много работа? Да. Трябва да работя. Затова сме тук. Ти заспа и те донесох тук. Прости ми. Прощавам ти. Но не го прави никога повече, защото е ужасно и ми изплаши много. Ти си най-важна за мен. Ако имаш проблеми, ми кажи, не бягай. Нали? Обещавам, че няма да го правя повече. Никога повече. Обичам те. Нося топъл шоколад. Не знам дали обичаш. Ако не, ще ти донеса друго. Обичам. Да, обича. Няма никой. Пълна пустош. Така е по-добре за снимките. Не мислиш ли? Да, да, прав си. Ще помогнеш ли на Лола и на мен? Трябва да работим. Наистина ли, може ли? Да, наистина. Искаш ли? Да. А ти? Аз? Да, искам. Какво трябва да правя? Лола ще ти каже какво да правиш. Аз ли? Да, ти. Добре, ела с мен и ще ти кажа какво ще правим. Хайде, върви с Лола. Аз ще ви настигна. Добре. Няма нищо по-вдъхновяващо за един мъж от това да види как жената, която харесва, се грижи за любимото му дете. Добре. Много добре, Лола. Надявам се да станат хубави, нали? Почакай, ще видим. Да. Добре. Заспали? Да. Много е хубава. Ти също. Извинявай, че съм толкова прям, но това е, което мисли и чувствам. Да, добре. Аз... Отдавна не бях изпитвал подобно нещо и... Извинявай, исках да ти го кажа. Нормално е след подобно преживяване. Не знаеш къде е детето ти.
Търсиш го... Но... Няма проблеми, наистина. Искаш ли да я закараме? Не. Трябва да промия филма. Искам всичко да бъде готово до сутринта. Няма време. Ако желаеш, ще я закараме. Ще я оставим в леглото и... И после... Не искам да се събуди отново и да види, че ме няма. Предпочитам да остане тук. Спи спокойно. Аз ще промия филма. Може ли и да останеш при нея, докато приключа? Да. Ще я пазиш ли? Само за малко. Няма да се бави. Да. Ще я пазя. Добре. Благодаря ти. За нищо. За всичко. За това, че ме придружи и че ще я пазиш. Благодаря. В този момент Лало разбра съвсем ясно, че в живота всичко е възможно. Всичко. Кой би казал преди седмица, че ще стана бавачка и ще пазя детето на мъжа, когато не понасях? Сега го понасям. Да, понасям го. Влез. Да. Момент. Вземи, това са снимките. Виж ги. Ще я сложа в леглото и идвам веднага. Заповядай. Да. Боже! Майчице, това аз ли съм? Не. За Лало беше достатъчно трудно да приеме това, което ставаше, за да го гледа и на снимка. Ало? Грейс. Лало, какво става? Колко е часът? Какво става? Факундо има дъщеря. Снимах се за корицата. Не разбирам нищо. Събуди ме. Каква дъщеря? Много са хубави. Трогнах се, като видях Мели. Мелиса? Коя Мелиса? Откъде се обаждаш? От дома на Факундо. Той има дъщеря, не знаех. Добре, после ще ми разкажеш за това. Сега ми кажи как са снимките. Много са хубави, много. Аз съм супер. Да, ти си красива жена. Мъж, Грейс, аз съм мъж. Да, знам, Лало, но външно... Външно нищо. Той ми казваше, отпусни се, аз стоях като статуя. Изнервяше ме, не спираше да ме гледа. Как те гледаше? Като мъж или като професионалист? Да, не знам. Откъде да знам? А ти? Как го гледаше? Аз се преструвах. Бях много нервен. Чувствах се зле, много зле. За щастие детето дойде и стана малко по-весело. Какво? Била е там? Да, но това е дълга история. После ще говорим. Виж, Лало, хубавото във всичко това е, че Лола започва да става малко по-чувствителна, по-човечна. Разбираш, нали? Не, нищо подобно. Пак ще ти се обадя, Грейс. Чао, хайде. Здравей, модната страница. Благодаря. Младежи и рекламите. Благодаря. Каква е точност? Супер професионализъм. Така и трябва. Това ти е работата. Разбира се.
Какво гледаш? МП тройката. Скъпа ли? Да, горе, долу. Прилича много на тази, която беше тук. Помниш ли, че те питах за нея? Виж ти, какво съвпадение. Тази е моя. Какво е това? Сметката за таксито. Да не си ходил в Тексас, това не става. Защо? Няма да ти плащам химическото чистене. На промоцията на новия диск на Миранда ме поляха с вино и остана леке. Нямаш капка срам. Чакай, нещастнико. Най-новата клюка. Казвай. Не знаете кой се е направил на вещица за корицата на списанието? Мария Делмар? Не. Не, Никола. Тази сутрин говорих с нея. Не. Лола. Откъде взе тази снимка, Гастон? Беше в кабинета ни. Сигурно Лола я оставила, за да ни унижи. Страхотна е! Страхотна! Какво говориш, Пато? Тази жена е плашила. Кошмар! Списанието ще пропадне. Да се снима за корицата, не мога да повярвам. Тези коси мисли се за богиня. Какъв ужас! Какво става? Никой не ме посреща, няма кафе, няма поздрави, мили думи. Нещо ново? Има куп новини, Тео. Не знаеш кой е моделът на корицата на последния ни брой? Нямам представа. Какво е правило тук? Добре, готово. Сложих я да си легна. Искаш ли и кафе? Не, ще пия вкъщи. Ще се изкъпя и ще се върна в офиса. Ще ти спратя. Хайде. Добре, до вратата, а после... Ще се прибереш сама. Никой няма да те кара. Ще се прибереш сама, както винаги. Да, защо? Каза така, когато се запознахме. Помниш ли? Че никой няма да те закара. Помниш ли? Не, бях... Беше пинала малко повечко. Да. Добре. Харесаха ли ти снимките? Да, много. Хубави са. Да. Добре, аз тръгвам. Ще ти изпратя. Добре. Лола, тръгваш ли си? Тръгвам, защото трябва да работя. Но пак ще се видим, нали? Благодаря, че дойде. Хареса ми много да се снимам с теб. На мен също. Беше забавно. Ще поспиш ли още малко? Чао. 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 Тръгвам. Добре. Хайде. Да, да вървим. Главната директорка на издателството, модел на корицата. Откъде взе това, Нати? Не знам, татко. Намерих я за хвърлина. Шефе, научихте ли новините? Разбира се. Обади се веднага на Лола Падилия. Няма представа какво ще чуе. Следващия епизод. Имам работа за теб. Слушам. Слушай и мълчи. На корицата на Дон трябва да бъде модел, звезда. Тя го знае. Долу ли са се срещнали? Не, по чершафите. Всички да излязат. Не, ти наистина си напълно луда. Ти си луда, Гире. Аз ли? Гледахте епизод от серийния филм «Ла Лола», представен от Диема Вижън. Ролите озвучиха артистите Даниела Йорданова, Христина Ибришимова, Ани Василева, Николай Николов, Здравко Методиев, Христо Озунов. Преводач Силвия Илиева, тон режисьор Венцислав Станков, режисьор на дублажа Димитър Кръстев.